Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Радостин Георгиев е изпратил отново няколко въпроса, като първите от два от тях са свързани с представянето на Уилямс. Първо търси се коментар, анализ на представянето на Джордж Ръсъл през шампионата през 2019 година и след това разбира се какво се случи с работата на Пади Уол през последните две години. Защо изобщо Уилямс направи тези два толкова лоши шампионата през 2019 и преди това през 2018 година, при положение, че той имаше толкова добър имидж в Мерцедес. Значи първо за Джордж Ръсъл. Според мен Джордж Ръсъл направи един отличен сезон. Самия факт, че победи в 21 квалификации Робърт Кубица, да, независимо от състоянието на Кубица. Самия факт, че успя да го направи, сам по себе си говори за изключително ниво и на адаптивност, и на работа с отбора, и на използване на колата, независимо от нейните качества. Просто Ръсъл демонстрира класа. Аз имах възможност да говоря с него в хода на шампионата. Беше много приятен разговор. Много директно той отговаря на въпроси, свързани с това. Не се ли притеснява, че в Уилямс няма да бъде забелязан, тъй като представянето на Уилямс беше изключително слабо през последния шампионат. Той каза, не, внимателният анализ на данните, на представянето ми във всяка обиколка, на начина ми на работа, на подобряване на скоростта, тренировка след тренировка, всичко това се следи внимателно от специалистите и в Уилямс, и в Мерцедес. Той в крайна сметка остава пилот на Мерцедес. Мерцедес много така подробно следят данните от всяка негова обиколка, начина му на каране, всичко, което е важно за представянето на един пилот. Така че аз си мисля, че наистина това, което той направи, беше много добро през 2019 година с кола, която категорично беше много, много далеч от останалите. И тук вече тръгваме към темата защо се случи това, какво в крайна сметка не се получи в работата на Пади Уол. Много дълга е тази тема. Мисля, че сме коментирали и друг път, че има няколко аспекта в причините за това как Уилямс от един доста по-добре представя се отбор в началото на турбохибридната ера се смъкнаха до абсолютния аутсайдер. Според мен има много сериозни причини, свързани първо с начина, по който Пади Уол искаше да промени колата. Една кола, която беше конструирана по съвсем различен начин от онзи, който той имаше като визия за работа на автомобила с задвижващата система на Мерцедес, която той прекрасно познаваше. Но неговата философия много се различаваше от аеродинамичната концепция на Дик Дебер, който преди това беше изградил реално автомобила, даже с Самървил. И в един момент той реши да променя генерално цялата конструкция, нещата тотално не се получиха и от друга страна искаше да промени отбора, който съвсем не е малък. В крайна сметка Уилямс е един екип с състав около 500 души, при положение, че примерно Хаас или... Да, при Хаас хората са разпръснати, но Торо Росо, Рейсинг Пойнт, те са много по-малки отбори. И цялата организация, която искаше да наложи, просто не проработи. Спомням си миналата година в Австрия, не 2019-2018, когато той каза, че най-после отбора започвал да работи така, както той иска, само че цялата тази трансформация доведе до страхотна загуба на време, до страхотна липса на добра организация и според мен оттам проистекоха страшно много проблеми за тима. До каква степен, примерно, ролята на Франк Уилямс в тези процеси може да бъде преценена е много сложен въпрос. Патрик Хед беше поканен да наглежда буквално това, което се случва в отбора, но той с два работни дни в седмицата и то от къщи или да дойде в завода, няма как да проконтролира нещата. Плюс това, неговата визия за начин на работа на отбора, за изграждане на технологично вземането на всяко едно решение е много различно от това, което е в момента. Да, той може да познава прекрасно много хора, може да има и страхотни идеи, но Патрик Хед е човек от една друга епоха. Така че
Много жалко, но според мен нищо в работата на Пади Лол не се получи така, както всички очакваха. В крайна сметка Франко Уилямс е много труден в предоставянето на части от отбора си на други партньори, а на Пади Лол беше предложен дял, който сега трябва да бъде препродаден. Не знам точно до къде стигнаха в търговско отношение тези преговори. И жалко е, че наистина нещата не се получиха, но според мен неговата визия се сблъска с това, което имаше като даденост в Уилямс, от една страна като конструкция, от друга страна като организация, от трета страна, ако щете, дори като взаимоотношение. Той по съвсем различен начин виждаше работата на отбора от това, което се случва в реалността. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.